Топ видове потребители на TikTok. На първо място биткаджията. Цъкайте или ще ви блокирам. Гифтарът. Зареждам 2 заплати. Криптотрейдера. Станете мултимилионер още днес. Криминалистът. Последите съм на опасна измама и човек в TikTok. Психолога. Ще ви излекувам само срещу 300 точки. Гадателя. Предстои ви тежка раздяла. Плоскоземеца. НАСА не лъже. Геймърът. Майнкрафт е животът ми. IT експертът. Андроид е по-бърз от iPhone. Секс експертът. Любовта ви е истинска. Новобраница. Как се гифти? Нямам лайв бутон, а 30 тиктока. Диджеят. Поздрав за всички. Набожният. Бог е във вас, амин. Патриотът. Сваляме правителството.